Здравейте, скъпи пациенти! Една от честите причини, която ви води в кабинета при мен, това е хроничната уртикария. Тоест обрив, който е сърдящ, бързо преходен, появяващ се на различни места по тяло и крайници и чиято продължителност е повече от 6 седмици, т.е. от месец и половина. Много от вас, когато застават пред мен, смятат, че тази уртикария е свързана с определена храна. Но това, което трябва да знаете, че ролята на храните, хранителната алергия е само между 1 и 3%, когато става въпрос за хронична уртикария. И ако това е дете, вероятността това да е хранителна алергия е много по-голяма, отколкото ако това е един човек в средна възраст или дори над 50 години, при който е много нетипично и необичайно хранителната алергия да започне в този период от живота. Когато става въпрос за хронична уртикария, ние трябва да търсиме и много други причини, защото за този симптом могат да се крият сериозни заболявания, които да нямат нищо общо с алергиите. Най-лесно се изключват всъщност храните като причина и медикаментите като причина. Затова, защото при хранителната алергия, първо, че тя започва още в ранна детска възраст и второ, тя има известна повторяемост и връзка между появата на обрива и консумираната храна. Така, например, човек много лесно забелязва, че винаги, когато консумира ядки, се появява обрив или отоци. Или винаги, когато пие аспирин или аналгин, се появяват отоци и обриви. Тази повторяемост поставя всъщност диагнозата. В неясните случаи трябва да бъдат изключени редица заболявания, които могат да протичат с хронична уртикария и които симптомите на хроничната уртикария могат да предшестват дори началото на заболяването. Такъв един пример е автоимунният тиреоидит на Хашимото. Например, при млади жени, които имат хронична уртикария, задължително трябва да се провери и функцията на щитовидната жлеза, защото автоимунният тиреоидит на Хашимото, при който жлезата се изяжда, смила от антитела към нея и крайният резултат е хипофункция на тази жлеза, с години уртикариалният обрив може да предхожда изявата на автоимунния тиреоидит на Хашимото. Хроничната уртикария може да е израз на някои други системни заболявания, израз на някаква паразитоза, например хемококова киста, ламбли, глисти при децата. Така че трябва да задължително те да се консултират с алерголог, да се направят нужният минимум изследвания, за да се изключи друга придружаваща патология и чак тогава да се обсъди дали наистина тази уртикария не е израз на алергия. В много от случаите, за съжаление, пациентите остават крайно неудовлетворени от това, че причина не се установява, че това не е храна, която да отстранят от диетата си и проблема да бъде решен, че това не е нещо, което можем да докажем. Ето, това е причината за обрива, махнете го от ежедневието и край с проблема. Има и случаи, при които не се установява причина. Това е така наречената идиопатична, неясна уртикария, за която не се крие нещо. Това си е просто отделно заболяване. Има и случаи на автоимунна уртикария, при която организмът само образува антитела към определени клетки, които разрушават определени други видове клетки, които отговарят за появата на този обрив или оток. Така че хроничната уртикария е проблем както за лекуващият лекар, така за тесния специалист алерголог, така и за самият пациент, тъй като тя може да продължи понякога между 3 и 5 години. И тези пациенти непрекъснато търсят причина, непрекъснато търсят нови консултации с различни специалисти, сменят по няколко алерголога, само и само за да открият причината, да я отстранят и да ликвидират проблема. Всъщност понякога такава причина не може да бъде установена. Понякога се касае за неясна, идиопатична или пък и автоимунна уртикария. Те влизат и в спонтанна ремисия, пациентът трябва да бъде въоръжен с нужното търпение и да знае, че няма сериозен здравословен проблем. Трябва да изчака време, разбира се, да предприеме необходимото лечение, за да реши проблема.